И здравейте хора, аз съм Жозеф и днеска сме в Libercraft PvP и днеска ще направя ревю за този сервер. Както знаете, този сервер е на Leon и Golgata 4807 беше май, нещо такова. Така, окей, лепнахме. След като се логна ще дойда. Така, пак съм тук. Така, както ви казах, сме в спална сега. И не ми се че, който е супер. Така, спална е изцяло е това. Доста е големчък. След като не отпишете спаун, и спална е тук. Като влезете в сервера, ще разберете. Така, сега отиваме на варп на друг парти. Така, това е Warp Drop Party. Ви покажа малко честотите. Това е такива айтеми, но честотите рандом. Така, после Warp Enchant. Така, това е Warp Enchant за 30 лева. Така. Не. По-малки са левелите. Един какво ще ми се падне. Efficiency 4. Fortune 2 и Breaking 3, което е супер. И така, може да си ги енчантвате. Тук е Warp Repair. И така. Repair. И така, няма смисъл да дойда. После на Warp End. Така, сега няма никой в сервера, защото е точно 12 часа вечерта. Това е Enda, ви казах. Те пак се спамват. Това е Enda. Както виждате, от тук ще е PvP. Сега на другия варп е Event Jump. Това е Event Jump. Да ви покажа отвънка. Така, това е Event Jump изцяло. Лесно се минава, ама ви трябват спидки и такива неща. В смисъл, трябва да сте добър на джумповете, защото е направен доста трудно. Сега ще се опитам да го мина, ама аз той не мога да мина, защото има такива фенсове. Само ако ще го чупя. Ето минах какво, без тия фенсове. Мога. Окей, иначе така. Оп. Аз не съм толкова добър на джумповете, ама все пак се старая да съм добър. Да, това е Jump евента. Сега, другия варп е Warp Food. Това е Warp Food. Има крави, кошки, овце и парсета. Warp Food е доста як. Той виждате, не е изтеглен, да ви кажа. После на Warp Jump. Така, това е Warp Jump, който може да си го минавате спокойно, минавайте го без хакове, ако има някой с хак ще е баннат. И така, както виждате, там е един чест тук и там. Значи 3 джумпа има Warp Jump, после има Warp Jump 2 и там, и той може да си го минавате спокойно. Ама това е доста дълъг, ама има добри айтеми май. Не знам, не си помням
айтемите. Там е честа. Както виждате, доста е дълъг. Тук се взимате айтемите. Само че да ви кажа, че само един път можете да го отворите. Ако се слагате айтемите, излизате от честа и пак влизате и айтема ви няма. Така. После отивам на Warp музей. Това е изцяло лабиринт. Така да ви покажа, сега няма да ви покажа от там. Това е Warp музей. Изцяло лабиринт. Няма нищо. Така. После на Warp Nether. Така, това е Nether. Така както виждате. Май след като скочите тук е PvP и почвате да си оцелявате както в другите сървъри. Така. Другия Warp е Warp Paintball. Така, това е Warp Paintball, както виждате, тук можете да се джойнвате или join и ви спаунва тук. И ако имате още един приятел да джойне в сървъра и да си играете пейнтбола, сървъра е 24/7. Така. Няма лак в сървъра. Просто на лак PvP да ходиме. Тук може да си купите полшенки, които ви трябват. Спидка, стрелка ви трябват най-много на мен. Файрката ми трябва. Там пише PvP, тук има една стрелка. Тук има два танка, които се стрелват нищо. Да. Тук къщички. Да, като виждате, PvP-то е доста яко. Там продължава още. Така, другия Warp е Warp Repair, го показах. Отивам на Warp Shop. Шопа още не е готов. В смисъл още се прави. Още направим половината на шопа. Още не е готова. Да. Така, да ви покажа. Тук още се прави. Да, има бъй. Замерен. Така. Другия Warp е Warp SMS, който може да се взимате всякакви ранкове. Най-малкият ранк е за 1.20 Либе. Така, има командата Back, Invisa и 4 сетхома. И тук пише скайповете на хостерите на Google 4871 е бил. И на Leona valchill.pro. Втория ранг е Warp Liber за 2.40. Има Back, Invisi, Kit Liber, 6 сетхома. След като купите ранг ви дава 10 000 лева, 32 TNT, 128 Obsidian и плюс Ender Chest. 5 Diamond блока, 5 Emerald блока, 5 Gold блока и 5 Iron блока. Другия ранг е Warp Libercraft за 6 лева. Има Back, Invisi, Kit Libercraft, Fix. Като купите този ранг ви дава 100 000 лева пари. Ще ги поръчат вие.
След като минавате от тук направо, ви излиза Libercraft Plus, който е добър ранка, ама е за 9.20. Има пак InvSafe XL Kit Libercraft Plus 250 000 лева, след като го купите ранка. И така. После на Warp Trade. Това е Warp Trade. Както виждате. Така. Както виждате тук, и той се затваря. Така. Малко трябва да го правим тия, защото така малко е смешно. Ще го правим след клипа. Така, това бяха варповете. Ето така да ви покажа още един спауна. И PayPal. Така, ето спауна, както виждате е яко. Само с нас в сървъра, защото е 12 часа, да. И така, това е от мене. Благодаря, че гледате клипа. Не забравяйте да се абонирате, да лайкате клипа. И това е от мене. И до скоро!